Здравейте, скъпи приятели! Днес е ден за размисъл. Може би и вие в момента мислите, се опитвате да вземете най-правилното решение за бъдещето на България. Но аз бих искал да споделя с вас моите мисли в момента. Аз се питам главно защо. Защо се стигна до там? Защо народът е докаран до просешка тояга? Защо възрастни хора не могат да си платят лекарствата? Защо няма болници по градовете, където трябва? Защо като отида в разни градчета в Монтана, виждам само деца и стари хора, а поколението на моя възраст е някъде по Испания, по Италия, Гърция, Кипър, Германия? Защо се стигнало до там тези деца да отрастват без родителите си? Защо виждам по Фейсбук непрекъснато хора, тежко болни от рак, които се молят с техните приятели да качват снимките и да събират пари, за да им спасат живота? Представете си какво е на един човек, който лежи тежко болен и се надява, всеки ден влиза в Фейсбук, се надява да види дали някой в Западна Европа ще се смили и ще пусне няколко евро, за да му спаси живота. И защо от друга страна има хора, които имат стотици милиони, придобити по абсолютно нелегален начин, чрез кражби, измами, рекети? Защо се докара нашата държава до една абсолютна бананова република? С невероятно богати престъпници и хора, които едва преживяват. Отговорът е според мен прост. Защото ние го допуснахме. Защото ние ги оставихме без контрол. Оставихме ги те да си правят каквото си искат. Защото ние не се съпротивяхме, ние го търпехме. Затова. Но утре имаме една малка възможност нещо да промениме. Няма да се промени коренно положението, няма да се спаси България, няма да се спаси народа, няма да се решат всички проблеми от днес за утре. Но това, което може да направим, е да поставим някаква форма на контрол. Може да поставим хора, които ще ги гледат у ние какво правят, които ще им изкарват кирливите ризи навън, за да може ние да се организираме и да излезем навън и да кажем: не, ние повече това няма да го търпим. Това ние може да направим утре. Чудеса не може да направим. Но може да прекратиме това нещо, ние да ги оставяме тях без контрол, да вършат и правят каквото си искат. Това са моите мисли. И аз съм взел моето решение. И се надявам всички да вземем най-доброто и най-правилното решение за България. Благодаря ви много за вниманието. Пожелавам ви успешен ден. И нека се молим за бъдещето на България. Благодаря ви много.